да ги носиш толкова много. Айде да дадете се малко по-близо. Айде, ще се снимаме. Чакай, първо да кажа някакво и после. Айде, наредете се всички предички. Ето така тук, по-близичко. За нея. Давай, гори. Айде, бе, предичка, бе, древни. Айде, Айде, Викторе. Предичка, айде. Една предичка всички. Не, две така, в този край. В този край не е. Добре, айде. Не, че нямаме някой да не знае. Пак да кажа, Ваня стана за втори път европейска шампионка. Това беше миналата седмица в Литва, Вилнюс. Тя и Валерий Димитров спечелиха европейските титли, за което е голяма гордост за нашата зала. Знаете, тя си ние заедно с Сашо си талисманите на тази зала. Сега ще дадем думата да каже как е минало цялото състезание, как се мина да срещи, как го чувства и твоя за втори път да станеш европейска шампионка и да победиш всички в Европа. Ус. Остро ще играе. Предполагам, че сте гледали срещи. Удачи. Да. Знаете, първа среща играхте срещу Украинка, втора Белгийка, две литовки на финалите и полуфинал. Имаше се напрежение, макар че казах, че съм изглеждала по-отпуснато, но проче аз чувствах напрежение като всяко състезание. Не знам какво е, как да го обясня да си втори път, нали. Защото друг не може да обясни Българ, само ти можеш, така че не го обясниш. Но се радвам, че постигнах отново станах европейска шампионка и защитих, как да кажа, името си, че не е само веднъж, че мога да повторя втори път. Надявам се, живота и здраве след време и следващото състезание да се представя пак достойно. Как да го кажа, как да ви го обясня, притеснителното е, че очаквам нещо от себе си, нали, не мога да отида просто така и да приема на състезание с лекота, всеки път очаквам от себе си да дам най-доброто и се радвам, че чрез това натискане и така нататък се получават нещата. Най-сетне и в категорията си да стана първа. И да не се класирах или втора или трета, там че да първа. Изчих нещата и в собствената категория да стана европейска. Аплодисменти! Здраве и живот, и здраве и смета пак да говорим така. Да нямам. Обаче, оная, дето ти беше неприятна съперничка. Тя беше ли на това световно? Коя? Инга банката, оня. Сет тормозеше с нея. Не, Как се казваше? тя много давна Аз се се казва. забравих. Дарина. Дарина ли? Вико? Не, някаква... Чудо се Дето тия би миналата ли европейско? Дето се те биеш и като се срещнеш с нея, нали имаш някаква? Те бяха две и Инга. Инга, да. Тя игра в долната категория, стана европейска шампионка до 60. Тя до 60. Ингата, да. Написа ги пак всички. Това са. Инга, да. Инга, аз не мога да